изобщо не ме интересува, че Коледа мина. Кики, Коледата, бейби. Професионализъм. Няма значение, че качвам това на 11 януари. Единственото, което има значение, е коледният дух, затова запълнете се с него по-скоро, ако обичате. Здравейте, шеметни фастаци, добре дошли в Крис! Това пък откъде дойде? Днес съм облечен в бяло, но не защото ще се женя, защото това е нашия мърч. Мърч! Чувствам се като истински инфлуенсър. Ако не знаете, това е шеметният дизайн. И ако искате да видите останалите, ще има линк най-отгоре в описанието, просто ако ви е любопитно. Направил съм всички дизайни достатъчно еджи, че да може да изглеждат яко, дори в случаи, в които господини ви по-български искат да си пуснете камерата в час, за да ви види. Нали? Твърде специфичен пример, но доверете ми се. Хей, Крис, направи 30 секундна реклама на предмет, който ти седи отляво в момента. Обичате ли да четете? А обичате ли триъгълно сиране? Ха-ха, тези въпроси нямат нищо общо с това, което ви рекламираме. Вижте тези щастливи хора, не е ли прекрасно колко се обичат? Да, да, прекрасно е. Затова ви представяме най-новия ни продукт – стъклено шише за вода. Купете си стъклено шише за вода от IKEA. С него можете най-различни неща – да пиете вода, дори докато четете, или се тъпчете със сиране. Изборът е ваш. Не сме сигурни дали това е реклама на шишето, на водата, на книгата, на сирането или на Икея, но 30 секунди минаха, така че... Коя от класациите на Слави Клашера ти е любима? 11 случая, в които изобщо не знаем какво говорим. Аз съм всички 11 случая, дай 5. Хей, Крис, отиди до Kaufland и си вземи нещо, което никога няма да използваш. Ако си мислите, че ще си харча парите безцелно, просто забравете. О, магатачи, готов ли си да си харча парите безцелно? Съгласен съм! Айде, тачи! Това е ужасно. Кое? Капрична папарак. Нещо за бебета. Апатамил. Адаптирано мляко за бебета. Има и мократа туалетна хатия. Не знаех, че има такова нещо. Еее! Ще направим реклама на Kaufland. Няма смисъл да ги снимаш. Kaufland, защо сте пълни с полезни неща? Да, може да спонсорирате, Крис, благодаря. Това не си лемеш дръжка за прозорец тогава. Дръжка за прозорец. Абсолютно мога да взема дръжка за прозорец. Гърне! Давай, тачи. Не се вади това нещо. Шкафска книжка. Още малко. Миниран де. Това ми говори на духовно ниво. На духовно ниво ми го. Няма нищо, което да се... Хрумва ли ти не? Орех. Пъстък. Морков. Малък морков. Взима малко ранде. Още малко. Ще бъде... Омагатачи, виж! Омагатики! Имаме си ренденце! Оу, ренденце! Yes. Немска марка! Не, германска марка! Ееее! Какво да забъркам? Се бъркам Германия и Немция! Дзинг! Не съжалявам 3 лева, не ги съжалявам, не ми е мъчно за тях. Хей, Крис, ако коронавирусът беше човек, кои три думи би му казал? Опитвам се да си представя, ако вирусът имаше един такъв раздразнителен азиатски татко, какво би станало? Момко, наказан си. Без вечеря завинаги. Ей, коронавирус, всички те мразят. Ти си осиновен. Ти си осиновен. Марш при 2020. Хей, Крис, ако можеше да си някоя известна личност, коя би бил и защо? Честно ли, да отговоря ли сериозно? Човек, бебето от Teletubbies. Просто си седи там в небето, няма нито един проблем на главата и като че ли все е в настроение. По някаква причина. Айде на бас, че сега всички искат да сте бебето от Teletubbies. Хей, Крис, облечи се странно и имитирай някоя известна личност по твоя преценка. Омага! Изглеждам ли твърде аристократично с бяло худи? Имам чувството, че бели худите носят хората с твърде много самочувствие, което на мен ми липсва. Отива ли ми бяло? Нещо от зомбос. Хей, Крис, на кои ютубъри се възхищаваш и или черпиш от тях вдъхновение? Ще пробвам да отговоря сериозно без майтап. Ютубъри като Том Ска, Райан Хига, Си Дог, Свен Джонсън, Гъс Джонсън, Джакс Филмс, просто... Да кажем няколко от тях, нали? Това са теза сега. Има и още, но според мен един добър ютубър не трябва 24/7 да влиза в драми и да използва зрителите си за гледания. Анди Студио! Настивам нещо. Коронавирус? Не знам какво са. Любимите ми ютубъри, комедианти, актьори, въобще любимите ми хора ме кара да се смея и ме вдъхновяват. Мисля, че това е най-хубавото нещо. Хей, Крис, изтанцувай романтичен танц с Мулп.
Не. Знаеш, че е грешно. Но аз те обичам. И аз те обичам, Крис, но просто трябва да си тръгна. Пътладжа, не разбрам. Отвей бери с така. Аха, аха. С Богом, Кики. Ам, може ли да? Да. Не си го и помисляй. Хей, Крис, откъде черпиш идеите си и как измисляш всичките смешни неща? Ще пробвам да дам сериозно обяснение, като гледам днешното видео се превърна в шеговит отговор, сериозен отговор, шеговит отговор, сериозен. Обаче понякога трябва да се отговаря и сериозно, така че накратко. Относно смешните неща, това обяснение, което сега ще дам, много е странно, обаче ми хрумна наскоро. И смятам, че описва нещата доста добре. Представи си, че някъде в мозъка ти има тапа, която запушва дупка. И си избери нещо, да кажем, искаш да си по-забавен. Съответно ще почнеш да гледаш повече хора, които те карат да се смееш. Трупаш в себе си всякаква информация и всичко, което реално е смешно за теб. След време ще се научиш как да махаш тапата от мозъка и ще забележиш как започват да се изсипват разни идеи. И излизаш на улицата, виждаш един облак и той ти напомня на бебето от Телетабис. Случайен пример. И ще забележиш как това изсипване на идеи от мозъка ти става все по-лесно и по-лесно. Лошата страна е, че да, ще си изсипват много идеи, но повечето от тях ще са ужасни, но няма значение. Понеже идеята е да ги изсипеш, да ги изкараш и после вече ще решиш коя е добра и коя е лоша. И каквото не става, ще го изрежеш. Шенга срандето, бейби. Хей, Кики, научи ли нещо ново с Сепи? Ами свири от 3-4 месеца. И разбира се... Крис, къде да качваме снимките от мърча, че чух, че ако имаме, да се снимаме? Добър въпрос. Инстаграм. Тези прекрасни хора или си я качиха в профила, или си я качиха на стори, или ми изпратиха на лично съобщение. Всичко върши работа. И съм благодарил лично на всеки един, когато съм видял. Даже коментирам снимките. Не бяхме правили такова нещо, не знаех какво да очаквам, обаче чудесно е, че ви харесва. Там някъде, сега знам, че там някъде из света има хора, които носят моите дизайни. Просто приятно се усеща. Мерси. Хей, Крис, кажи един любопитен факт за себе си. Ами, да питаме Ани. Кажи нещо за мен, което никой не знае. Знаехте ли, че когато пръцкате, горите по 7 калории, но факт е, че Криси не гори по 7 калории, той гори по 12. Чухте го от първия ред на живо предаване. Благодаря ти, Ани. Хей, Крис, какво е новогодишното ти обещание? Нали знаеш как в Америка имат нещо такова? Нека дам сериозен отговор. Пак. Не само в Америка имат нещо такова, всъщност всеки от нас може да направи списък с нещата, които иска да постигне. Без значение дали този списък ти е в главата или си го написал в бележките в телефона, идеята е да си сложиш някакъв крайен срок и да пробваш да го спазваш. 2020 може би беше кофти, обаче имах цял списък с неща. Исках е така да видя, ако си направя списък, дали ще се сбъднат разни неща. И почти всичко, без 2-3 неща, се сбъдна. Сериозно. Новия канал се справя добре, сертификата по английски, който изкарах, приехаме в университет, изкарах си матурите с отличен, взех шофьорска книжка. Стига толкова, това са предостатъчно неща, просто... Беше си голяма година. Може да беше кофти година, но беше голяма година. Давам ви го като искрен съвет. Вземете, запишете някъде какво целите за годината и просто вижте какво ще стане. Най-якото е, че нищо не губите. Ако ще се почувствате по-добре, ще се възползвам от това, че съм ютубър и ще ви разкажа някои от нещата, които написах за тази година. Така че ако се проваля в някои от тези неща, които ви кажа, ще ми се скарат близо 20 000 човека. Ето, при вас не може да е толкова зле. Обещах си, че ще се постарая до края на годината да имам 50 000 абонати. Ще разберем. Обещах си да се завърна в упражненията, понеже бях поспрял да правя физически упражнения. След малко упражнения от дома се оказа, че то пък не било толкова лошо. И помага на концентрацията, помага за самочувствието и... май удължава живота.
Или поне не го съкръщава, това е със сигурност. Но сериозно, оказа се, че упражненията имат доста положителни ефекти върху теб. Върху теб, точно върху теб. Така че искам да се завърна към тях и за сега върви доста добре. Обещах си, че ще задобрея в японския, защото уча японски в момента. Отново, тегаво е, но е много весело е, весело е. Така че, гамбаримас. И понеже имам този ужасен навик да си гриза ногтите, искам тази година да е различно, искам да оправя нещата, така че стискайте палци. И знам, че някои от вас се чудят, обещах си до лятото да довърша блога с Penny Fred. Щях да го довърша сега, т.е. сега вече теж да е готов, както бях казал януари, но оказа се, че не умея да си преценявам свободното време много добре. Обещавам, тази година ще го видите. Ако има някакви промени, ще ви кажа... Вярвайте в мен, моля ви. Хей, Крис, имаш ли си вайфу? Разбира се, бебето от телета ви. Ил, Крис, не! Тази чека изобщо не прозвуча добре. Какво? Защо? Ами аз съм бебе, а ти си 19 годишен мъж. Първо смуп, после стъкленото шише от Икея, сега ти... Искам да благодаря на всички членове. Ей, не сменяй темата. И извинявай, Крис, не те чувам от целият този текст на екрана. Благодаря на всички членове. Точно така, добро момче. Сега кажи чао на всички. Благодаря, че стигнахте до тук. Ако кихнахте по време на този клип, на здраве. И ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се, има вкусна торта. Благодаря ви пак и ще се видим с вас, както винаги, в следващия епизод. Чао, чао! Чао! Ренде, какво ще кажеш?